Така, в задачата се пита кое е това село, защото от табелата не става ясно. Мистериозно. Ето, влизаме в селото. То все едно е джунгла. Така. За нашите управници, ако са ходили в други държави, да видят в другите села как изглеждат селата. Но ето това е. Така, наближават избори, ще почнат пак да идват хора, да агитират, да обещават и накрая една голяма кочина. Ето, Лада Нива. Хората си ползват руските машини. Природата превзема пътя. Тук трева навсякъде, но няма проблем. Това е центъра. Красота. Водих наскоро едни приятели да си търсят имот тук и се хванаха за главата. Успявате ли да преброите дупките? Защото аз се отказах. И така, България, докато умира пред очите ви, вие си мислите, че сте в клуба на богатите. Обаче кой ще плаща сметката? И май няма да са тея, дето навкараха в клуба на богатите. А ще я плащаме обикновените хора. Ето, улиците, съборени къщи. Оп, така, давам задна. Само да ви покажа. Вече вътре в селата започва да има сметища. Защото около всяко село има по 2-3 сметища. Но на много хора не им прави впечатление. Явно са се свикнали вече.